какви да ядат? Колко Ами ще пъти идат. на кучета да минават? Мальчиката! Няма много да ги правят. Мальчиката! Номинация за Оскар за поддържаща роля. Тенджерът е малко повече от половина. Еми... Айде една при една магария. Митко 3 чини, Тони 2 чини и ние по една и те толкова. Тенджерата ще отиде. които трябва да се върнат. Я, Обажда ли се на Здравко, бе? Зловещ план, който се прописва. Сутринта се чухме ние с него. Я. Перфектен план. Събота, 22:30. Дай пръчката, айде, аз да го закачам, път ти го снимам. През февруари, неделя, 20 часа. Ще ми скъсаш сега. Слизат при вас. Класически приключенски филм за времето, когато войната е била война и хората са били хора. Гледайте изключителния Четирите пера. Ой! Снимай ли го, бе? Тия ключове. Я го вземайте там. Толкова скъса ми тук пътя. Скъса ми отдялото после него, баба Снежа къде да лежи. Да. Всичко скъса и сърцевината.